Добро утро! Първа част от книгата ми на Последната врата. Ела, почукай на моята врата и виж света от друг ъгъл. И виж колко е красив живота, но знай, че това, което видиш вътре в този свят, няма нищо общо отвън тази врата. Тази врата е огледална. Извинявам се. Много цигари пуша по 2 кутии. Но както и да е. Значи, какво означава последната врата? Значи, щом сте стигнали до тази последна врата, това означава, че трябва да я почукате. Задължително почукайте 3 пъти в тази врата. 3 пъти за щастие, както знаем от деца. Тази книга наистина написах на един дъх и то за отрицателно време с името на Господ. Господ е велик, знаете. Така, не очакваш това, което ще видиш ти през моите очи. Значи, ако гледате наистина през моите очи, очите, които ще видиш щастие, което ще видиш тъга, мъка, болка и много работи, които са ти поднесали самият живот, нали? Да не забравим. Аз тук преди година и нещо гледах едно дете от войната как плаче и знаете ли какво казва? Аз всичко ще кажа на Аллах. Ето Господ Аллах е един, Той е всичко. Той е на небето, Той е на земята, при Него ще се върнем. Той убива, Той съживява един ден и това ще стане. Нека Господ търпение да ни да. Другото, което искам да кажа, ако желаете, се абонирайте, ако желаете, харесайте. Аз знам, че щом сте стигнали до последната врата, това е наистина последната врата. Но има и много врати, само да не объркате вратата. До нови срещи. Бай-бай. Аз съм в Дубай. И между другото, това е. До нови срещи. Ще се чуем. Ще ме видите отново. Аз съм в интернет пространството. Аз съм навсякъде. Довиждане.